Здравейте, аз съм Николай Петров, инженер съм по електроника и в момента съм заместник управител в българска компания. С вас ще се видим в курса Microcontrollers юни 2019. В курса ще разгледаме основата на микроконтролерите, ще дефинираме кога и къде се използват различни аналогови цифрови интерфейси, както и ще управляваме сензори и мотори. Курсът е изцяло практически насочен и ще се използва микроконтролерен модул Arduino. За да научите тънкостите при използване на микроконтролерите, запишете нашия курс Microcontrollers юни 2019 още днес.